се знае това нещо. А не да се... Хайде, бройте. Учител, който си вземе по-нави. Има време за вземе. Така, още ще снимате или да приключваме? Давай. Колко е тази момчета? Как мисли? Според мен и тонни кусур има. Тони кусур има ли? Тонни, това е поне 2 тона. Не знам, не разбирам. Ти кажи колко са. Айде, аз ще ви кажа най-накрая. Казвайте си, ще ви кажа. 2 тона има. 3. Колко? 3. Надолу. 2,5 значи. 2 кила и... Надолу. Ай тази риба вземи там е ударена. Вземи за тебе там риба. Къде? Ето е под тебе. Пред тебе. Не, пред тебе. Края. Да. Вземи тази риба за тебе да я хапнеш. Хвърляй там отзад колко ще е. Жив и здрав. Слагайте ги тук. Вземете 2 риби тук за госпожата.